Сега, преди да се върнем с вашето обаждане на телефоните ни в студиото и с коментара на челните ни станици Филип и Емил и по темата Левски и за онези прослути изсечени дървета в Борисовата градина покрай Българска армия, за които се започва война между ЦСКА за винаги и общината столична, поне за момента. Първо да видим дали продължава войната в Софийския университет. Окупацията на зала 272, въобще с спирането на учебния процес. Сега току-що прочетох, че медицинския факултет, например, се разграничава и не иска да прекъсва учебните си занятия, защото има дълга сесия и тежки изпити. Малко по-късно, след 19 часа, ще има и постоянно пряко включване от поредния протест, този път на студентите. Сега Снежа Петрова трябва да е пред централния вход на университета. Чуваме ли се, Снежи? Здравей, Крум, чуваме се. Здравейте, уважаеми зрители. Всъщност, нашия екип е вътре в двора на Софийския университет, откъдето студентите всеки момент ще поемат към главния вход на ректората. Пред паметниците на Евлогий и Христо Георгиеви е обявен протестът от 18 часа, който те днес в декларация казаха, че ще подкрепят. Мой събеседник тук е Манол Глишев. Здравейте. Добър вечер. Здравейте. Какво очаквате да се случи тази вечер на протеста? Продължава ли окупацията? Окупацията, разбира се, продължава. Това е sine qua non, така да се каже. Условие, без което не може. Това, което очакваме, е ентусиазъм на гражданите към протестната кауза, тъй като тя не е лишена от своите изключително сериозни основания. Ние се надяваме да се включим по един достоен начин в тази гражданска акция. И напълно я подкрепяме, както се оказа, че много хора отвън, абсолютно хора, които няма друга мотивация, освен нали, собственото си възмущение, подкрепят нас и аз съм много щастлив от това. Днес имаше провокации тук, поне така ги определихте вие. Това наистина беше не просто провокация, а това беше и провокация, беше акт на вандализъм. Имаше такова нещо, вярно е. Присъствието на народен представител, как да го тълкуваме? Не бих излязъл с крайно, как да го кажа, с крайно изявление, но според така, мое лично мнение, с което не искам да обвързвам никого иначе, не е много добре народните представители, тези блюстители на законността в страната, да се появяват редом с хора, които са с очевидно, извинете ме за изразено, квадратен антропологичен тип. Колегата Крум Ставов съобщи в момента, че студенти от медицинския университет не подкрепят обаче вашия протест. Как приемате? Как да го кажа? Зачитаме чуждото мнение. За нас е хубаво, че студенти и в медицинския, впрочем, университета, и в много други вузове са напълно на наша страна, пък и не само студенти. Просто голяма част от нацията, и смея да кажа, будна част от нацията, всъщност стои зад нас. За нас това е повече от прекрасно. Заставате ли за това, което днес изчетахте в декларацията, именно или сте с нас, или сте с властта и зад колисието? Не съм сигурен, че колегата, който прочете декларацията, каза точно тези думи. Но за всичко, което беше казано, разбира се, заставам с цялото си сърце, естествено. Какво очаквате от тази вечер? Очаквате ли нови провокации? Казахте, че вътре в така мястото, което седите, сте чули за такива. Божечко. Колкото до първата част на въпроса ви, какво очакваме, вече отговорих на това. А иначе, дали очакваме нови провокации? Вижте, как да се обърна към тези, които ни гледат и които смятат да участват в подобни неща. Вие също сте наши съграждани. Не дейте, работите против себе си, наистина. Няма смисъл от подобни, буквално, евтини неща. Добре, благодаря ви много за това включване. А ние сега ще проследим заедно с нашия събеседник и движението на студентите и неговите колеги към паметниците на Евлогий и Христо Георгиеви пред сградата на ректората на Софийския университет. Снежи, чуваме ли се? Сме като на тихо бдение. Чуваме се, да. Колко горе-долу протестиращи има отвън пред университета и ясна ли е бройката на хората вътре, които са се залостили? Преди около 10 минути пред ректората имаше около 100 души. Така на око. Разбира се, ситуацията в момента може да се е променила. Студентите вече четвърти ден
са окупирали сградата на Софийския университет. Всичко това започна на 23 октомври, когато студенти нахлуха в зала 272 на Софийския университет по време на лекция на професор Димитър Токушев, председател на Конституционния съд. Те не са съгласни с неговото решение Делян Певски да бъде върнат на своя пост на народен представител. Оттам започна окупацията на Софийския университет, която вече продължава четвърти ден. Добре, след края на предаването Спортен свят, предполагам директното ти включване, ще даде още светлина, ще хвърли светлина, дано и прожектора ни да светне, да имам предвид, за да стане съвсем ясно какво се случва там. Благодаря ти, Снежи, оставаш на линия, ако нещо така различно от ситуацията в момента до 19 часа се промени и се случи, да дадеш сигнал и отново да сме директно пред ректората, а след 19 часа изцяло. Сега се връщаме в студиото. Ако... Да. Като гледам за сега е спокойно усмихната обстановката. Студентите са ведри, млади хора. Другия въпрос е дали някой не ги използва и манипулира. А обратно в студиото с едни бивши студенти, вече не и толкова млади, поне единия, де. С мрачния поглед на човек ми минал през изпитанията на пет отрязани дървета и конфронтацията между Столична община. По-точно, зелени системи. Зелени системи. И... Дирекция зелени системи. И це се каза винаги. И косвено спортно министерство, защото всъщност ако има някаква глоба за изсечените 5-6 дървета... Така се оказва, че всъщност глобата трябва да бъде пратена, т.е. написана там, как точно се води. Изискана, да, от наложена на наложена, точка, на наложена на собственика на обекта. Пак вече собственика на обекта, как ще си взима парите от ЦСКА за винаги, ЦСКА за сега или за тогава. Това вече е техен въпрос, но наистина за мен е сега ясно е, че това, което Сашо Чакмаков и компания искат да направят е с идеална цел. Нали, за децата, да има къде да играят и така нататък. Той няма да реже, той не ги реже тези дървета, за да си направи там дискотека или да си направи кафе или да построи мол. Ясно е каква е целта на това нещо. Сега... Ма твърдяха, че има документи изрядни, печати върху дървета. Но пък тази жена, с която аз разговарях... Аха, да я видим как изглежда, я скрих. Сега ще сигурно ще се появи след малко. Ралица Маджарова, шефката на зелени системи. Ти знаеш как водихме с нея няколко дни SMS кореспонденция. Да. Аз с жена ми така не си пиша. Интересни си, но тя се скри на Сашо Чакмаков. Да, скри се на Сашо, но от нашата камера не може. Еми, значи SMS-те са важни. Да. Така че, не знам, ще има някаква жестока битка там. Той заплаши, че ако трябва, феновете ще излезнат, ще искат помощ от феновете. И ще я получат, като гледам дискусиите по форумите, ще я получат тази помощ. Ими, така е, но не знам. Сериозен е казуса, някой натиска, за да се случи това цялото нещо. Кое нещо да натиска? Чакайте, колеги, вижте, потърсете връзка с Снежи, май ще има нещо като четене на декларация или нещо. Виждам хора, студенти с мегафони, някой все пак си е включил от батерията да му свети там на камерата прожектора. Мисля, че нещо се случва пред университета на ректората е... Благословенни брати и сестри! Това става общо народно дело! Студентите са напред! Ние сме след тех! Благословенни да са нашите деца и вие! Амин! Дай на Дина, брате, говори по-сърно. Ама смако има, то има. Да. Абе, стига! Момент! Този човек... Чакай, брате, не ще му се... Момент! Айде, след си тук, като се става. Не, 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 това тук са студентите, всеки може да дойде, но ние не се обвързваме с никакви партии, още по-малко с разни мижиту.
от партийни мизичурки и скрижаки. Но сега искаме да чуете Ивайло Динев, един от организаторите на окупацията на СУ. Благодаря ви, че сте тук. Днес е деня. Днес е деня да си върнем България. България на нормалните хора. Днес е деня бъдещето на страната да бъде за хората, а не за олигарси, мафиоти и някакви провокатори, като тези, които сутринта се опитаха да разбият Софийския университет. За нас, не знам, надявам се, не. Здравейте, българи! Благодарим ви, че откликнахте на нашия принос, на нашия призив. Чува ли се така? Здравейте, българи! Зад нас в момента седи олицетворението на морала, не на политиката. Тази сграда и преди е сваляла недостойни управленци. И искам да ви напомня, че първият човек, който беше освиркан от студентите от Софийския университет, цар Фердинанд, завърши доста печално политическата си кариера. Този прецедент се е повтарял много пъти след това. И в момента може да видим рязкото противопоставяне. Зад нас е символа на морала. Цяла България вижда в тази сграда идеала, а срещу нас е символа на корупцията и на проваления преход от последните 23 години. И днес България трябва да избере дали да застане от тази страна или от другата страна. Някой ще говори ли? И ние сме с вас! Това е ситуацията директно в момента пред Софийския университет. Пак ще се върне в студиото и пак очакваме извънредно включване, ако нещо любопитно се случва пред ректората от поредния ден след окупацията на зал 272 на Софийския университет. Снежа е там на линия. Ние с Филип и Иван сме... Не, Иван е в Виена, де с Филип и Емил сме тук. Ей, той е с нас тук. Пишеме си в Фейсбук. Добре. Стига с това ЦСКА. Казва се, търпи развитие този с ремонта. Не, факт е, че въпросните дървета имат печат. Той, този печат е незаконно сложен от някой от общината. Така излиза тя и по думите. Тя каза, че този, който сложил печатите, ще понесе отговорност. Да. Според мен, не знам точно как е процедурата. Нямам никаква представа. Той, ако е отишъл, те са му показали това разрешително, което тя каза, че в началото изтекло. На октомври, сега дали се дава от 5 октомври или от октомври месец 2011 до 2013 или от дата до дата или от месец до месец, но ако от месец за месец са още октомври, значи е валидно. Но ако от някаква дата там 5, 7, 9 или там 15, защото това се е случило на 18, това вече е друг въпрос. Тя каза, че е изтекло, значи така, този човек... Но пък от ЦСКА, най-интересното, че от ЦСКА не иска да покажат това разрешително. Сашо Чекмаков каза, аз искам право на отговор в канал 3 след интервюто на с Ралица Маджарова. Той ми се обади и каза, искам право на отговор в вашата телевизия. Така че той има пълната възможност, да, когато чакаме, иска да говори. Чакаме, аз също съм се чул и разбрал се с него. Така да. Най-нормалното нещо е тази въпросната жена, която е директор на агенцията. Да, на дирекцията. Да намери време и да се срещне с Сашо Чекмаков. Тя каза, аз имам приемно време. Значи, това е представител на едно от най-значимите неща в държавата. Не говорим просто, че някой е решил да си реже някакви дървета. Той е представител на ЦСКА. Да, и мен е интересно ми стана. Значи, тя има приемно време в сряда от 10 до 12. В сряда от 10 до 12, когато Сашо Чекмаков е бил там, тя била на някаква комисия. Е, значи, за това ти е приемно време.
Та комисия се мисля, че може да от 12 до 2, а не от 10 до 12. Факт е, че от ЦСКА завинаги, когато отидохме ние да направим репортаж за въпросните изсечени дървета, снимаха всичко, което пък с какво основание и дали точно тези печати, които са наложени или по-точно са маркирани дърветата на някой човек от общината, може би отговорността е някъде по веригата. Трябва да се присъди, нали? За мен те трябва да седнат да се разберат и да постигнат един консенсус, защото всичко това е... Мисля, че с отрязването на 9 дървета, или колкото са извън на плана, не чак толкова ще наруши въздуха в Борисовата градина. Еко, родовестта няма да се наруши, но има закони, които се нарушават. И дори за едно дърво се държи и се налагат санкции. Специално за зеленината е, законите са... Макар че за едни въжат, за други не въжат, някои секоха цели масиви горски полу. Ами точно това е твърденията и на Саша Чакмаков и от ЦСКА за винаги. За случая в Арена Емец и на Червено знаме. И на паркинга. Да. Точно, колко дървета бяха изсечени тогава? И където защо? Сега правят това новото кръгово горе при... Семинарията. Семинарията, да. И там ще бъде изсечени дървета. Но в киноцентъра Бояна половината гора няма. Да. Както и да е, тази тема става открита, докато не чуем отговори на Саш Чакмаков. Емо, въобще вчера фиаското на Ботев и съживили се Левски след тежки удар, който понесе първо от феновете си и самолично Ивайло Петев и после от унищожителното 3-0 срещу ЦСКА, 0-3. За да чуем малко зрители, че вече трето предаване не може да се добърят до ефирите търпеливи наши приятели. Видяхме един живец в играта на Левски. Ставиш треньор Антони Здравко бе пуснал един експериментален титулярен състав с една не лоша двойка централни защитници, която се представи на добро ниво Станислав Ангелов и Даниел Димов. Димов сбърка двама, на няколко... Двама чисти като защитници, дефензивни. Да, футболисти с съвсем различни функции по принцип. Може би това би било изиграло лоша шега на Левски в някои от следващите мачове, защото Димов често бърка топката, когато тръгне да я изнася. И на 3-4 пъти, ако в мача може би е свикнал да има защитници зад него, когато играе в полузащитата. И тези грешки да не се оказват фатални. Но в случая, вчерашния случай, на няколко пъти играше на Ботев, просто не се умяваха да атакуват по-добре вратата на Левски. Бе пуснал и двама юноши, Тони Здравков, Антонио Вутов и Борислав Цонев. Цонев се представи на добро ниво, докато Вутов може би разочарова този път. Мирослав Иванов бе оставен на резервната скамейка. И Перес също. И Перес, Алехандро Перес също бе оставен на резервната скамейка. Не лош мач за Левски, с оглед на желанието, което показаха. И през втората част това, че се опитаха Тони Здрапов отново промени постройката, дори след като останаха с 10 души, пусна двама нападатели, в схема, с която Левски не е излизал скоро. И Димитър Макриев заигра заедно с Цветан Генков. Отново много пропуски на Гари Родригес, който показа, че има още върху какво да работи и въпреки голът, който отбеляза, направи доста пропуски и в един от случаите можеше да комбинира с мисля, че Макриев беше в удобна позиция, той не го направи и пак игра индивидуално. Треньорите трябва да разговарят само той с него има този проблем, повод. Това, момче. Да, има. Само да обясня, че Ларс Антуарен игра поради контузия, другата френска перла от остров Маврици, не през това време, но не игра, защото даваше интервю за канал 3 и Лайспорт БГ. След малко ще го чуем. Добре, дайте малко зрители да видим дали това, което ние с вас коментираме и анализираме, тук ги вълнува и тях. Защото те са верният барометър на къде е интереса на футболната общественост или спортната. Защото те имаше и казуси Гълбин Боевски, Григор Димитров и така нататък, и така нататък. Има ли някой на линията? Ало. Здравейте. Здравейте, добър вечер. Добър. Значи, искам да кажа на това специалист, че там със светло-синята риза много голям футболен специалист, сигурно е. Не знам колко е гледал матча с ЦСКА вчера. Знаете ли защо не се игра в футбол? Защо? Защото съдята не допусна да се играе в футбол. Значи, не може... И на крива ракета, все космоса и пречи, враче. Все космоса и пречи на кривата ракета. Не може всяко един оборство да се свири фал. Първото, което той ще да се застрахова, за да няма грешки, да не го обвинят, а той направи точно обратното. Той обърка цялата схема. Всяко един оборство се свири фал. А ако той беше пуснал свободна игра да се играе, ЦСКА не знаеха къде се намират. Не 1-0. 4-0 ще да бъде. Значи не знам вие какво гледате и как гледате. Да. А сега разбирам на къде биете. Чакайте, че аз се обърках, че пак с червените очила сте сложили. Значи на мен,
На мен обвиненията ми не са само към Локо Пловдив, а и към главния съдия. Да, той позволи тази игра. Значи, Стойчо Младенов трябва да го черпи, трябва да благодари, че с 1-0 се размина. Това ще ми говори, ръгби се играло. Ами факт, Александър Тунчев и другият централен защитник на Локомотив играха... Да е ли? Кой да, не е Андея. Ама не, Андея е здраво блъскаше. Да, и той здраво блъскаше. Ама чакайте малко, поснете в момента да гледате Челси и Манчестър Сити, да видите за какво става въпрос. А, без провокации в нашия ефир, няма такива мачове в момента. Не, виж сега. Честно ви казвам, вие тук искате да изкопчите от някъде си, от нищо си, да си извадите ели какво си, защото ЦСКА паднал 1-0, защо да не падне? Те не знаеха къде се намират тея. А, Локомотив какво създаде освен гола? Ама именно, съдята не допусна Локомотив да създаде нещо. Не, чакай се, аз да ти кажа. Значи това бях на мача. Имате един гол в 25-та секунда и това е. А стига бе ти. Кое е дори? Човек, дай се да гледаме мача. Аз съм го гледал мача. Имаш много повече положения. И ЦСКА имат 3-4 положения максимум. Е, малко ли са 3-4 положения? За 19 минути игра представя. Дайте следващия, няма само си и същия си говорим. Друг зрител, да. Този я му разбрахме мнението и позицията. Вие се прете, че не ги чувате. Зрителите, аз си говоря с тях, вие си говорите помежду си. Все пак затова сме толкова много хора, да. Значи, другия, който е централният защитник на Локомотив Пловдив е тунизиецът Аймен, който за мен е пак поредно откритие на собственика на Локомотив Пловдив, защото според мен е и към него, към Дайе, към Диего Ферраресо. Диего Ферраресо направо си праше, какво искаш с футболистите на ЦСКА между краката, отляво, отдясно и не вкарваше. Според мен е... То не е само това футбола, нали? То не е само това да я прескачаш и да я таковаш. Не да я прескачаш. Той минава ще ги подминава. Той преодоляли, ама стигна ли до вратата? Стигна ли до асистенция нещо направи ФРС? Абе ти върно не си гледал мача. Аз съм го гледал мача, да, затова те питам. Ама ти си гледал Реал Мадрид Барса. ЦСКА бе по-добре отбор през този полувреме. Или ти си на друго мнение? Я да видим какво мисля зрителите. Има ли някой, нали? Ти явно си гледал друг мач. Като знам откъде си го гледал, нормално така да мислиш. Давайте! Здравейте! Привет! Искам да попитам, по-точно вие да попитате, Ветко Минев, ако може някъде. Като каза за миналия матч между Левски и Ботев, дето си фана на провокацията му този малкия Гари Родригес, че бил голям глупак ли, как го каза точно. Така май беше голям глупак. Да. Сега той какъв е? Като се хвана на... То не беше и провокация да удари Цонев с топката. Да, не след... е ли по-голям глупак от Родригес? След 2-0, след Ботев Левски, да. Каза го ми да. Това. И, да. И защо съдята изгони и даде втори жълт картон на Цонев? Аз нищо не видях нещо да му направи там. А Цонев реагира и е отправил реплика, доколкото разбрах. Не реагира, никакото и да е реагирал, не е нито го ударил, нито му е посегнал, нищо не му е направил. Просто може да му е... подметнал нещо, там някоя дума. Не? И за това се дава втори жълт картон. Дава се втори жълт картон, защото така му е изгодно на съдята. Няма значение, стана въпрос, кой ми беше мисълта. Добре. А понеже голямо творко Веско Минев, нека го попитате, ако може, не е ли са по-големия глупак той. Добре, разбрахме. Дайте още един. Здравейте. Ако има, ако не, тук ще продължим да анализираме. Между другото, имаме още 10 минутки за разговор с вас и зрителите, защото накрая ни чака Остров Мавриций, Кевин Бру, между другото, много интелигентно и симпатично момче, що не може да заиграе в Левски, не знам. Там взимат хора с бекграунд и визитка и с някакви качества и изведнъж ги неутрализират по някакъв начин, но той ще даде някакво обяснение. Има любопитни неща, които и от него ще чуем. Да. Аз много не разбрах казуса с Веско Минев. Веско Минев тръгна да изпълнява странично. Не, какво би казал? Той напомня за Гари Родригес, който си изкара червен картон на мача Ботев Пловдив Левски 2-0. Да. В Пловдив. Да. За този казус напомня. И след него Минев каза, че въпросният футболист е глупак. Ага, сети се сега. И в случая зрителя питаме Минев дали не е по-голям глупак, като се е подвел на провокацията на Цонев. А то наистина нямаше провокация. Нямам представа от какво бе изневен Минев и фърли по този начин. Безумен начин, топката под Цонев. Не, те брати ми винаги са изнервени и после сръдат, като нещо им търсиме, нали? Е, да, ама нали си говорихме за различното представяне в националния отбор. Люо Пенев залага твърдо на тях и там се представят... Блестящо. Да кажем, блестящо дава за възможностите им и за потенциала, който имат.
Факти. И там не си изкарват кретони. Да речем какъвто бе Бандаловски и той бе отсилен тотално от Любо. Сега играе по Белгия и никой не чува и не пише нищо за него. И по-добре, аз го видях Любо Пенев днес и го питах докъде стигнаха преговорите му с Футболния съюз и Бой Михайлов за нов договор. Говорим, имаме разговори, продължаваме. На етап се, това са две места, две ситуации, две позиции. Знаеш ли какво ми каза един човек, който е на така ръководен пост от Футболния съюз? Не искам сега да му казвам името, защото ме помоли да това си остане така разговор между нас и аудитория. За евентуален бъдещ договор на Любо Пенев. Той каза, ние какво трябва да продадем сградата, за да му плащаме ли? Е, най-вероятно. Най-вероятно, Любо се. Ти се какво искам да. Какво? Най-вероятно, но виж, принцип, но е факт, че промени отбора. Промени отбора. Да, ама другата гледна точка, нали, чуваш. Факт, промени отбора, има сме четвърти в групата. С победа срещу Армения и Малта, да. София, една навън в Лавалета пак срещу Малта. И това го има. Защото като теглиш чертата, чисто футбол и като резултати, не като игра, сме си на старото да речем. Ма никой няма да си спомня, че си щял да биеш Италия, бил си накосван от победа. Фонзи мач съдията те ощетил с, с Дания червения кретон на Бандаловски. Тия неща никой не си ги спомня след време. Се гледа, че ема, пак както пък Сърдитко Петкото празен от турбата Мартин Петров се чувства обиден на нас, медиите, че тогава сме ги критикували трите коня, когато имаше на успех и лоши резултати и така. Пък сега, що сме се умълчали и успали, както той ме провокира, когато горе-долу също представление направиха днешните национали. Има един отговор. Пълен стадион, българи юнаци, Любо Пенев. 30 хиляди скандираха това. И всеки матч треперехме, че ще се класираме и че надиграваме Италия и че този отбор е припознат от обществеността. Това е с обич. Във връзка с Мартин Петров, в понеделник той най-вероятно ще подпише с ЦСКА. Чудесно, ще свърши сериозна работа. Защото той е класен, защото има уникална кариера, защото е по душа и така и убеждения. Истински армеец, за разлика, примерно, дори повече от Стилян, който не е крил, че от Левски и Бербата, който така до последно, нали, не можа със спортна злоба да докаже обеща си. Мартин в това отношение е чудесен. Другият въпрос е, че и той мнителен си мисли, че ние медите с нещо го имаме срещу него. Не могат тези хора да разберат, че... Той чуте, затова се харесват. А, да, да, всъщност. Ама и ти го харесваш той, че въпреки си от медите. Да, факт. Сега, това, че едно време иска да играе в Левски, той е пасина му Стойчо матч е играл, е друг въпрос. Нали? Това ще го преглътнете за разлика от сините с Ивайло Петев. Еми, не знам. Тъй като Стойчо постоянно ми звъни и ми казва, нали, ти не си ЦСКАР, ти това, ти онова, ти така и така. Нали? За разлика от сина му, който е увлякал синия екип. Не знам. Опита той дали е ЦСКАР или Левскар. Това, че в един етап от кариерата си носил екипа на Левски, не означава. Чак толкова, при положение, че си закърмен с идеята на ЦСКА, какъвто би трябвало да е сина на Стойчо Младенов. И важното е за мен, когато работиш в един клуб, да защитаваш неговите интереси. Виждаш един треньор като Георги Василев, който пак е спряган евентуално за да поеме Левски. А чакай сега, тук става дума за човек, емблема, символ, история на ЦСКА, разбираш ли? Добре, Георги Василев, това как... С титли, екзекутор, тройчо, маршал. На ЦСКА, Кой? Наско Сивяков. Къде да облича фанелка на ЦСКА? Има го с фанелка на ЦСКА. Това е сега някакъв бас или е колаш и така нататък. Играл ли за ЦСКА? Не, игра. Значи аз за това ти говоря. Значи Стойчо Младенов, всички свързват ЦСКА, мачкане и така нататък, нали, легенда. Гочето Василев, на кой го свързват? Добре, Станислав Ангелов. Станислав Ангелов. Също не е. Също е носил екипа на ЦСКА. Единственият, който може да бъде правен по долна страна, е Гибона. Гибона, да. Ето, Гибона, да, за него. Легенда на Левски, история на Левски, обаче отиде в ЦСКА, защото така е преценил. Или просто тогава е... Добре, а за сина на Стойчо, кой си спомня, че е носил фанелката на Левски? Значи сега баща ти, ако е такъв ти легенда на ЦСКА, и така нататък, ти какво нямаш пари? За пари ли че ще играш? Може да отидеш, но после не да държиш сметка на други, че... Кой е ЦСКАР, кой е такой и така нататък. Особено когато нещо пояснявам на всички хора, свързани с съответно синия или червения клуб, които са на работа там и си гонят нормално, естествено, интереса, бъдещето и така желанието техния клуб да успее. Не се правите едно. Специално в медиите, в които аз работя, не говоря за някои семни кетеринг или други. Хората са на заплата в медията, не в клуба. И тяхната работа е да търсят новини, да правят анализи, коментари, когато има причина да се критикува или, разбира се, след мач като 3-0 да се хвали, да се, нали,
оценява постигнатия успех, но основната им задача е да върши работа за медията, не за съответния клуб. Така че нека го асимилират това някакси хората. Стойчо, за мен е в момента, той не търпи критика. Той не търпи критика, Стойчо. Той всеки, който го критикува, значи, смята за враг. Въпросът ми беше, защо при 3-0 ЦСКА не продължи да натиска да бие Левски с повече и да влезне в историята. Другия матч, ако щеш падни от Локомотив Пловдив с 15-0, ти влизаш в историята. Ти не разбираш от футбол, ти това. Така ли ти казвам? Чак сега, да, това ми каза на теб. Е, да, ама ето вчера, вчера спираме пред Пловдив, там в едно заведение гледахме първото по време на матч. Спират три коли с фенове на ЦСКА. И всеки ми каза, абе, добре, бе, Стойчо, що така, бе, защо не продължим да ги бием? Ама защото това са фенове, естествено, и на теб като фен ти си иска... Ама, да, фена, ама не, не, то не се гледа, то не се гледа от фенска гледна точка. Ама ти ли също играш за феновете? Играш за феновете. Е, когато, аз ти казвам пак, има значи, уважение? Имаш... Имаш положението на Чочев, имаш положението на Маресиньо. Това е, което опитаха да натиснат през второто половина и да отбележат гол. Ма факт, че се дръпнаха назад. Ма толкова си възможностите, бе, Филипе. Толкова си възможностите, да стига. Толкова си възможностите. Добре, има ли зрител, че имаме още 5 минути, 4 минути с вас, после реклама и накрая за финал Кевин Бру. Слушаме ви, здравейте. Ало? Да. Добър вечер. Слушам ви тук как се карате за кой е бил син, кой е червен. Знаеш, аз съм от Пирдоп и много често се обаждам и на Сашо, и купим това. Добре. Първо да кажа, че съм тръжник на Левски. И да ви кажа, че предният зрител, който се обади от Пловдив, там звук, Пловдив е много прав. Значи, както има много слаби футболисти в България, с някои изключения има и много слаби журналисти. Значи, аз съм играл в футбол доста време и съм и гледал, и съм бил постоянно на ярени мачове и футбол и всичко. Mm-hmm. Знаеш много добре, Крумен, сега за тебе казвам, че разбираш от футбол. Но гледам, но и все пак нещо и аз разбирам от футбол, гледам журналистите, ще бият с над 3 гола Чехия. Нека ти момчета от теб да честно да кажат как ще стане тази работа. Не, той Петър Чех там да стане. Не си твърдяли, че ще биеме с 3-0 Чехи, бе, хора. Не, това бяха сметки, че трябва да биеме с над 3 гола Чехия, за да имаме шанс. И мечтаем, ама то е реалността. Никой не си е така представил, че имаме класа 3 пъти по-голямо от на Чех. То 6 дена да играем на Чех, не можем да му вкараме 3 гола. Да. Това бяха сметки. Това бяха сметки. Не, че журналистите са казали, ай, все пак тук става дума за национален отбор. Нормално да има някакво надъхване, да има някаква. Мисъл, сърбите, мислиш, че ще си мълчат и ми сколкото ги биеме с толкова. Е, все пак е национален отбор, нормално е да има така някаква атмосфера, да има някакво надъхване. Черната станция Иван от Виена. ЦСКА Стойчо, който е бил пред договор с Левски, ама не са му дали 2 апартамента на времето ни. Я знаете тази история. За Стойчо старши. Да, старши, да. Старши. Много още ли съм в това? Да. Съгласен ли си, че ние бяхме написали, мисля всички журналисти, че това са сметки как България трябва да бие? Да, не, затова съм съгласен. Прави разлика между сметки и че ще ги биеме, нали стигало? Да, бе, ама просто реално как ви се струва това нещо? Но, ако разбирате от футбол, това не може да стане. Реално, ясно, че... Може би в един друг период, в който националния играеше доста по-разкрепостен, с повече самочувствие и така, а чехите бяха малко по-зле. Тогава може би имало някаква вероятност. Добре, дайте още един. Да ви кажа и за Левски само за една секунда и да ви кажа нещо. Може ли? Да, давайте. Значи, казват, нали, веднага след мача с ЦСКА. Еми нормално е, знаете, на Левски като им тръгне игра, може да вкарат и 4-5 гола и да са по-слаби от ЦСКА да им вкарат. Така стане ЦСКА, за 2-3 минути вкараха 3 гола. По-добре играха в момента, така се случи в момента. Но на другия ден веднага почнаха. Горан Блажевич, страшно слаб братар. Не е слаб Горан Блажевич. Слата Йордан Милиев, колко пъти го мъчиха в Левски. Той при такива дербита се панира. В такива мачове, знаете, дерби говорих, нали, между Левски и ЦСКА. И в ЦСКА е малко... Нямаше дерби миналата събота. Имаше един Левски с свалени гащи и унищожени убит. Един вдъхновен ЦСКА. Там да прави... Стига. Давайте да свършваме, че нямаме, наистина имаме секунди още. Да правим анализ на играч по играч и пост по пост в ония матч конкретно миналата седмица, няма смисъл. Последен зрител, здравейте. Ало? Да. Нали ме чувате? Дали вие ни чувате също, нали? Да, чува ви. Разбира се, в ефир ли съм? Да. Добре. А на господин от дясно на Филип Петров, може да му кажа нещо? На всеки в студиото, дори на операторите може да им кажете, ако се самопокажат. Ама за сега давайте на Петров. Значи, Боби,
Слушайте ли ме малко внимателно? Боби Цонев, чули го нещо да казва на Веселин Минев по време на двобоя? Аз казвам, е па не към мене. Да, не към мене, към мене, към мене. Добре, значи бялата риза е Емил Коцев, синята е Филип Петрунов. Вижте сега, значи аз с Боби Цонев се опитах да говоря и след матча, защото той напусна, плачейки и влезе в съблекалнята по този начин. И исках да го питам, да чуя неговата истина, защото Минев каза, че го е напсувал. Това е. Това е, което каза Минев. Че го е напсувал? Да. Аз видях, аз по време на матча видях, че спорно положение за тъч, то тия си вземе топката, не му я даде и се дръпна. Удари го с топката в главата. Това след, за този след, жуткатон ли е? След туда, значи предполагам и вие сте били... Това за този жуткатон ли е? Моля? Викам, това за втори жълткато ли? Казва, това за втори жълткато ли? Не, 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 виж сега, виж сега. След удара, на Минев по Цонев с топката в главата, след това Боби Цонев е репликирал Минев. Както аз не мога да го чуя, тъй като съм бил в... Е, добре, тогава другия път му кажете да го целуне. Добре, това ще случи, другия път, защото пак ще си говорим с зрители, с Семо и с Филип. Но сега след рекламите продължаваме си говорим с Кевин Бру, контузения халф национал на Маврици, който две години се бориха да дойде на Герена и вече от този сезон е със синия екип.